Аз съм Борис Плейбеге. Днеска ще снимаме на Майнкрафт на Survival. Сега да направим world. Така. Да се казва оцеляване. Добре. Create world. И сега първата задача е да съберем дървета. Този клип ще е малък, само да ви покажа как се играе на Minecraft Pocket Edition, нали? За начинаещите, ако искат да си изтеглят. Ако искате да си изтеглите безплатно, го направете от аптовете. И сега, нали, да съберем малко дървета. Само малко ще събера, защото ще направим малък епизод. Ако искате да направя поредица на Pixel Gun или на Minecraft за нещо Survival ли, напишете в коментарите, ако искате. И сега да съберем тия дървета. Изчакайте. Ето. Така, толкова не стига за сега. Нали, да си направим, да ги обработим първо. Да си направим един крафтинг тейбъл. И сега една приличка да си направим. И да направим най-важното, един меч, за да оцеляваме. Лопата не ни трябва, брадва и кирка. Сега да направим една врата за всеки случай. Нали, да ви покажа как ще оцеляваме. И сега, ето тази планина майче е добра. И един съвет, никога не си правете къща в първия ден, защото това е много глупаво и наивно. Защото така няма да ви стигнат материалите. Това е първия закон в Майнкрафт. Какъв ти да си по-добре не го правете, защото може да завърши зле. Както веднъж с един мой приятел си построихме къща и трябваше да се закопаваме под земята, защото не си я допостроихме. И затова не построяйте къща в първия ден. Повечето от вас знаят сигурно, че леглото ви трябва да убиете овце за вълна. Сигурно много това го знаят. Само да разчистим и това тук. Така. Ние сега няма да си правим легло, защото няма къде да открием вълна. И сега да сложим този крафтинг тейбъл. И тук аз нямам още такива. Добре. А за леглото винаги трябва да има пространство отгоре, защото то ще те пусне на леглото отгоре и ти ще се бъгнеш и ще умреш по този начин. И ако не си... И затова не го правете това. Тието е такова. Да ги махнем. Сега да направим една печка. Ето, тук ще я поставим.
И сега само да се върна за едно дърво да ви покажа как се прави такова въглен, ако нямате въглени, за да такова. За да си направите да си направите чакай малко. Да си направите такъв дървен торч на печката. Сега ще ви покажа как се прави този дървен торч. Ето една овца. Айде ще убием да ви покажа, па може и линго да си направим. Мирай. Убивате с меч, както всички знаят. Кравата и не я взимайте, за да имате месо, нали? Други такива не виждам. Овце не виждам други. И сега вижте как да си направим торч. Ето така, слагаме това да се пече и отдолу, нали, да го изпечем. И сега ще видите, нали го взимаме. Тук е... Опа! Грешно нещо. Нещо. Ето го торча. Нали, поставате си да си осветлите. И нали, това е общо взето. Нали, ще да ви покажа легло. Нали, вие ще си го разширявате колкото искате, ама просто, нали, така. Ако някой пита как се прави легло, това, да кажем, всички май го знаят, ама за всеки случай, ето вижте, аз за сега имам само една вълна за легло. Прави се с дървета, отдолу слагате и вълна. И това ще е леглото. И нали, мисля това да е, само да ви покажа. Не съм. Нали, това да бъде от този клип. И както винаги, аз съм Борис Плей БГ и